Добро утро, Северозапад продължава. Слушате ни и на живо по Хит Радио Гама. След тази песен на двете близначки продължаваме с политика. Доста крайно, разбира се, но сега продължаваме по план. Безкрайни жалби забавиха процедурите по стартът на проекта на община Видин за подмяна на отоплителните уреди на над 3000 семейства. За щастие, от днес започват реалните действия по двата етапа, под които ще протече проекта. Заместник кмета на Видин Десислава Тодорова разяснява подробностите в следващите минути, специално за зрителите и слушателите на Добро утро, Северозапад. Чуйте и вижте. Хора работили в изминалия мандат за община Видин и взели стотици хиляди левове, се опитаха всячески да попречат на община Видин да стартираме след решение на КЗК в полза на община Видин и решение на Върховен административен съд за предварително изпълнение. На 10 февруари община Видин подписа договор с предмет изпълнение на дейности от етап 1 по проект подобряване на качеството на атмосферния въздух в община Видин, финансиран по оперативна програма Околна среда 2014-2020 година, съфинансиран от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие и Кохезионния фонд на Съюза. Целта на проекта е да се подобри качеството на атмосферния въздух в община Видин чрез намаляване на емисиите на фини прахови частици от битовото отопление, което се счита за един от основните замърсители на атмосферния въздух. Ползите от проекта са в две насоки – екологични ползи, които включват намаляване на емисиите на фини прахови частици и подобряване на качеството на атмосферния въздух, и социално-икономически ползи, които включват подобрено здраве и начин на живот на гражданите на община Видин, както и обществена осведоменост, повишена обществена осведоменост във връзка с използването на по-екологосъобразни съоръжения и горива, с цел да дишаме по-чист въздух и да бъдем по-здрави. Както многократно съм споменавала в медиите, стойността на проекта е около 12 милиона и половина и той следва да приключи на 5 май 2024 година. Проектът се състои на два етапа ще бъде изпълнен. Първият етап включва проучване на общественото мнение относно готовността на нашите граждани да си сменят печките на дърва и на въглища с по-екологосъобразни съоръжения и да използват по-екологично гориво, като пелети, електрическа енергия и така нататък. Като също така ще се има и в предвид и енергийната ефективност на жилищата, в които живеят нашите съграждани. Първият етап също така включва и мащабно анкетно проучване с над 4000 респондента, жители на община Видин, което ще ни даде информация, необходима за изготвянето на екологични, социални и икономически анализи. На базата на тези анализи ще бъдат изготвени критерии, първо за кандидатстване и след това за одобрение, като ще до 31 май тази година, когато ще приключи първият етап от проекта, следва да съберем и заявления от желаещите граждани да си подменят отоплителните уреди и да ги заменят. Непосредствено след първият етап на проекта започва вторият, който е инвестиционният. Той включва съгласно резултатите от първия етап да бъде избран изпълнител, който да достави, да демонтира старите отоплителни уреди и да монтира новите на желаещите и одобрени наши съграждани. Използвам вашата медия, възможността да призова всички граждани да бъдат активни, да участват максимално, както в анкетното проучване, след това и да подадат заявление, така че максимално да могат да се възползват от възможностите, които предлага проекта, като в зависимост от
резултатите от първият етап, над 3000 домакинства ще имат възможността да се възползват от оперативна програма околна среда и от възможностите, които предлага проекта, който община Видин ще реализира. Друго важно, което държа да спомена и да споделя, е, че на 5 ноември 2020 година с заповед на кмета на община Видин бе определен номер, на който гражданите могат да получат по-подробна информация от експерт енергийна ефективност. Номерът е 094-609-412, а вече нашите съграждани могат да получат подробна информация за по-нататъчни действия и на следните телефони 0878-26-70-07, телефон 02-483-11-99 и телефон 0885-03-74-02. На тези телефони хората могат да се консултират по всякакви въпроси, свързани с подмяната на отоплителните. Точно така, какви са условията за кандидатстване, кога ще могат да подадат своите заявления и всякакви въпроси, които ги интересува, на тези номера ще им бъде дадена адекватна информация. Добре, доколкото разбрах, една от първите неща, които трябва да направите, това е анкетното проучване с над 4000 души. Това е огромна дейност. Как ще се случи, от кога всъщност ще започва и как хората могат да го направят всъщност? Анкетното проучване започва от днес, като гражданите на община Видин ще имат две възможности. Анкетьори могат да ги анкетират лично, чрез попълване на анкетната карта на хартиен носител, а също така и на страницата на община Видин, както и в Фейсбук на страницата на община Видин, ще има линк към анкета, която всеки гражданин, който има желание, може да попълни. Какъв е срокът, в който трябва да се случи това? За анкетата. Ми поставили сме си амбициозна цел да анкетираме 4000 човека за 2 седмици. Желая ви наистина успех. Това е... Благодаря ви. Можем ли да кажем защо всъщност се случи така, че вие трябва да всички тези дейности трябва да ги реализирате по възможно най-бързия начин. Всъщност вие нямате в момента друг избор. Да, така е. Както споменах и в самото начало, дейностите, които стартираме в момента, трябваше да стартират лятото на изминалата година. От оперативна програма Околна среда са категорични, че този първи етап трябва да приключи не по-късно от 31 май 2021 година, за да може да пристъпим към втория етап, реалната подмяна на отоплителните уреди, която е най-важна всъщност за нашите съграждани. Беше обявена обществена поръчка през март месец за избор на изпълнител на първият етап. Решението на комисията беше обжалвано многократно в КЗК, която и първият и вторият път се произнесе в полза на община Видин и каза, че комисията правилно е определила първият избран. Така или иначе, КЗК има законови срокове, в които работи, не се съобразява с изискванията на различните оперативни програми. Ние търпеливо изчакахме решението на КЗК, последното, което беше в полза на община Видин, но същевременно, за да наваксаме с времето, поискахме от Върховен административен съд да ни допусне предварително изпълнение на договора, за да може да не губим време. И сега реално дейностите, които трябваше да изпълним за една година, ние трябва да ги изпълним за 4 месеца и въпреки всичко се договорихме с фирмата да ни подсигури два пъти повече експерти на същата цена. Те се съгласиха и започваме от днес усилено да работим, като пак ще повторя, на 10 февруари подписахме договор за изпълнение на първият етап. Аз не мога да си представя как някой може да има да прави всичко това, защото
инициативата е, и самия проект е много добър, той се изпълнява в цяла България вече. И би бил много полезен, защото знаем, че Видин е един от градовете с най-мръсен въздух. Няма да спра да повтарям и да се уморя, че за мен проект подобряване на качеството в община Видин е един от най-важните проекти, защото това е проект, който гражданите директно в домовете си ще усетят каква е ползата от това да сме държава членка на Европейския съюз. Това наистина е един от най-съществените проекти за нашия град и за нашите съграждани. Дай Боже да нямате повече такива пречки до края на проекта. Как ще отговорим на хората, които, включително ние, като публикувахме първата информация, че започва това нещо, много коментари имаше, че безплатен обяд няма. Тоест хората се притесняват, че в един даден момент ще трябва да си ги платят тия уреди. Мога да ви уверя, че подмяната на отоплителните уреди, доставката, демонтажа и монтажа на съответните отоплителни уреди ще бъде напълно безплатен. Като, разбира се, има и устойчивост, в която нашите съграждани ще трябва да пазят това, което са получили, да не го продават, да не го заменят, защото крайната цел все пак е подобряване на качеството на атмосферния въздух в община Видин и подсигурени по-добри условия за живот и за здравето за хората. Призовавам ви да се интересувате повече и по-често, защото ви казах, в рамките на тези няколко месеца ще се случват много неща, ще бъде всичко много динамично, търсете ни за коментар. В най-кратки срокове ще изготвим критериите след провеждане на анкетното проучване за кандидатстване. Впоследствие ще изготвим фирмата изпълнител, а експертите ще изготвят и критерии за допустимост. Така че интересувайте се, на разположение сме, ще ви държим с максимално актуална информация постоянно. Благодарим ви за което и благодаря ви за този разговор. И аз също благодаря.